Брате Бро, здравей, бъди благословен отново. Здравей! Искам да те питам нещо. Често задавам въпроса в света е този и често е било като бариера за невярващите в света. Слушам. Ако има Бог, Да. ние знаем, че има, но хората се питат. Да. Ако има Бог, защо има толкова много болка в света? Войни, страдания, смърт, с деца и така нататък. Защо се случва всичко това? Причините са много. Аз мога да намеря много причини за какво могат да се случват всички тия неща, но ще кажа само някои от тях, които може би ще правят смисъл за всички. Да. Когато Господ създаде човека, Бог даде цялата власт на човеците. Те да управляват света, Да. те да взимат решения за себе си, как ще създават организацията си, какъв ще е реда в държавите им, в обществата им. Това, което се вижда на този свят, всичката мъка, всичките болки, всички страдания, са дело на човешки решения. Бог има, но, както каза Словото на Бога, княза или управителя на този свят е Сатана. Бог е дал власт, дори Бог е оставил хората сами да решават живота си как да бъде. Добре. Господ не им се меси. Но има друга подробност. Но тези, които вярват, ако имат страдания и извикат към Господа, както каза Божието писание, там Господ се намеса. Тези, които викат към Него за решение в проблемите и в страданията им, Бог се отзовава. Но тези, които искат да живеят без Бога, искат да вършат беззаконие, да се развращават, Бог не им пречи. Бог им е дал свободната воля да живеят както си искат. И този свят със страданията му и с целия му разврат е дело на човешките желания. Човека управлява с Сатана и това е резултата. Добре. Бих допълнил също така за това отговаря на въпроса отчасти за това какво се случва в света като войни и последиците от това, управление и така нататък. Но за това, че има болести, хората страдат и умират деца, бих казал, че това е последствие на вярата в Бога, а именно, че нямат вяра хората в Бога. Защото когато нямат вяра в Бога хората и когато избират друг Бог в живота си, фалшивия Бог, лъжеца, Да. ходят на чародеи, Да. правят магии, Да. вършат лоши неща, Да. всяко това нещо на този свят се заплаща. Да. И в поколенията, както Бог благославя поколения напред, така има и проклятия, които ние си навличаме сами. Има. Затова и хората в момента, малки деца се раждат с болести, деца умират. И това мисля, че отговаря на въпроса защо в момента има толкова много страдания от тази гледна точка, от здравословна гледна точка по света. Добре, много ти е добър въпрос, искам да ти отговоря. Защото това съм го имал лично като откровение от Бога и ще отговоря, а радвам се, че ще бъде за благословение на тези, които гледат. Амин. Представи си сега, понеже има много религии, Да. има и много страдащи по целия свят. Да. Представи си сега ти се раждаш будист. Така. Примерно си будист. В такова семейство. Да, примерно си будист и вярваш в Буда. Буда. Вярваш в Буда и сега ти цял живот се молиш на Буда, търсиш някакви неща там в будизма, обаче живота ти е пълна дупка. Страдания, Да. болести и после кажеш, няма ли Господ? Много невярващи казват така. Защо след като има Господ, нали, има толкова умиращи деца, има толкова болести в хората, нали така? Сега вижте, Бог, ако изцеляваше тези, които вярват в чужди богове, сам Бог би прославил лъжата. Да, точно така. Ако си... За да достигнат хората до Него, до истината, Той е длъжен да ги остава да страдат. Да. За да видят, че вярата, в която те вярват и се надяват, е безполезна. Лъжа.
да видят, че боговете, на които те се молят, и молитвите им остават нечути. Той беше съм. Да, много е силно. Аз лично съм мислил много на тези неща и благодаря на Господ, Той е който дава и Той ми е дал да го разбера това нещо. Аз бих казал даже така, защото някои други казват, нали, като има истината е в Бога, защо Бог позволява да има други религии? Нали? Той е всесилен, може да, нали, да направи всичко. Но аз вярвам... Изпревари въпроса ми. Да. Добре. Аз вярвам, че Бог позволява и другите хора, нали, не ги убива, да изповядват други религии, защото Той може да прослави себе си чрез другите религии. Добре. Може да прослави. Аз съм раснал като, нали, в мюсюлманско семейство, с мюсюлмански разбирания, и на мене от дете са ми говорили за Бог. Може да не е бил истинския Бог, но е посято в мене, че има Бог. И аз от дете знае, че Бог има, макар че съм вярвал в грешния. Но както ти казах преди малко, дойде момента, в който в живота ми трябваше да се случи чудо. Трябваше да се яви Божията сила, за да разбера кой е Бог. Не е така? Да. И тогава, когато виках към този Бог, който беше Аллах в него случай, Аллах не ме чуваше. И тогава Бог видя истинския живия Бог, който е Отец на Господ Исус Христос, видя добра възможност да се прослави и се прослави дори и чрез друга религия. Направи го по такъв начин, че аз разбрах, викайки към другите богове, че те не чуват. И аз тогава трябваше да намеря истината. И той използва това, за да се прослави. Слава на Бога и много се радвам, че тогава се е прославил така. Да. И сега сме заедно с тебе. Амин. Аз много се радвам. Да. Затова, нали, има моменти, в които не разбираме всичко. Ние никога няма да разбираме всичко. Но когато човек иска да знае нещо, трябва да го търси и Бог е верен да му даде. Бог е верен да му даде. Бог е верен, да. И винаги се устоява на своето. И винаги е праведен, когато дори не съди. Така е. Да. И това казах, нали, Бог използва и позволява болестите и злото да бъде света, за да се прослави, в смисъл такъв. Ние знаем, че спасението е само чрез вяра в Исус Христос, в Божия Агнец. Да. И всичко друго, в което повярваш ти, всички други богове или идоли, ако ти продължиш да вярваш в тях и не достигнеш до Христос, ти ще погинеш. Ти ще погинеш. И затова Господ позволява злото, но и използва, позволява, извинявам се, само да мисля си, че съм много е дълбоко това, което искам да кажа. И се опитам първо да го наместя в мислите си и така да го споделя. Не, издокарай го. Сега, Бог позволява да има страдания на този свят. Да страдат деца, които на пръв поглед смяташ, че е, нали, несправедливо. Да. Но Бог, понеже спасението е само чрез Исус Христос, Той не може да позволи да се прославят други богове. Да. Защото ако един народ, ще дам пример, един народ африканци. Не е така? Кажем африканци, те са познати с това, че много гладуват, познати с това, че много жадуват, там има глад постоянно, болести, много е. Да. Но ние знаем, че по-голямата част от тях и миналото им преди християнството и с християнството се поправят. Но преди да приемат африканци, примерно казвам, християнството, те имат много проблеми. Много страдат, много децата оттам умират от глад. И на първо лице някой ще каже, нали, ако Бог обича хората, защо ги остава да страдат така? Бог ги остава да страдат така, защото те вярват в шаманство, вярват в някакви идоли, които си правят от дърво, слагат им лица, очи, уши, а те са слепи и глухи. Нито чуват, нито виждат. И Бог ги остава да умират, за да видят, че техните богове ни вършат работа. Но защо го прави Бог? За да се обърнат към Него, да търсят истинския Бог и да достигнат до вярата в Исус Христос, за да се избавят. Да, Бог има силата да спаси всяко болно дете. Но ако Бог го направи така, без да им открие истината, те, дори този живот да го изкарат живи и здрави 50-60 години, след смъртта, понеже не са приели вярата в Исус Христос, ще погинат, ще отидат в ада.
и ще горят за цяла вечност. И явно на Бог му се вижда по-добре един човек да страда 30, 50, 100 години и после да приеме вечен живот за вечни времена да му бъде добре, отколкото 30-40 години да живее страхотен живот, но след това да погине и да умира всеки ден. Да умира и да погине всеки ден. Да. Съгласен Така го съм. виждам аз. Има и още много неща, но това е едно от... Главните неща, където хората от света могат да ги разберат. Да, по-разбираемо. По-разбираемо, да. Защото тази тема може да се вникне много надълбоко. Да. И в началото, в словото, дори не пише, че са се раждали хора с болести и така нататък. От Адам и Ева, като тръгнем. Да. Да. Но вече чрез греховете на поколения, Да. по-нататък в словото се говори за хора с дефекти и така нататък. Да. Това е от непростените им грехове. Точно така. Не, че са грешни. Всички сме грешни, но не всички сме простени. Не всички Добре сме казвам, простени, съгласен съм. Не всички сме простени. Добре, има един въпрос, друг, който е пак често срещан в света. Аз искам да задавам въпроси, които често аз съм ги задавал преди да погледна към Христос. Аз съм си ги отговорил вече, но сега се радвам, че мога да ги споделя с хората Да. и тези въпроси, нали, да се изтрият някъде там. Да се отговорят. На тях да им се отговори. Да. Обещавам ти, ще дам най-доброто. Хубаво. Ние сме християни. Слава на Бога за което. Слава на Господа. Ние сме християни, обаче сега хората да не останат с грешно впечатление Да. и да кажат хубаво, значи вика сте християни, няма да се раждат болни деца, няма да умрете, няма да... ние де си умрем някой ден, Бог се напривере така или иначе, но няма да ви се стори нещо лошо, няма нещо да стане. Ние сме християни, имаме някакви привилегии ли? Имаме много привилегии. Имаме много Как привилегии. Имаме много привилегии. Също така. Значи правилно ли разбра въпросът ти? Понеже ние сме християни, Ние когато сме християни... няма да боледуваме ли? Няма да имаме проблеми. Защо християни? Въпрос е това. Защо и християните преминават през трудности? За да се усъвършенстват. Амин. За да се усъвършенстват. Да. Чул ли си лафа неволята учи? Чувал съм от време на време. Бог позволява вярващите да теглят една неволя, която да ги утвърди, но в друг смисъл. Примерно, бих казал така. Ако Бог иска да усили вярата на един мъж или жена, Бог трябва да допусне трудности до него, той да види човека трудностите, от които е заобиколен. И тогава този човек трябва да викне към Бога, да разчита на Господ, да вярва, че Бог ще го избави. И когато прекараш много трудности, много изпитания, но от всички тях биваш изведен, биваш победител и с победите свикваш да побеждаваш. И с победите, Винаги е победа. да, И свикваш... с победата свикваш да побеждаваш. Добре. И когато дойде следващия път трудността, ти не виждаш само трудност, ти виждаш и победа, защото си го правил много пъти вече. Ще го дам по-просто така. Представи си един човек никога не е забил перони. Даваш му чук и перон в ръка. Точно това замислих и аз сама. И го накараш да заби един перон. Ще му е много трудно, разбира. Ако не си забил перони никога и за пръв път хващаш чук и перон, много ще е трудно да забиеш. И с първия, втория, третия перон, четвъртия, на 20-тия перон няма дори да мислиш как се забива. Няма и да се замислиш как се забива, а просто ще го вземеш и ще го забиеш. Да. Но на първия перон ще се чудиш как да го удариш, кое да удариш, как да стане. Горе-долу се опитвам да обясня изпитанията за вярващия човек. Първите изпитания на вярващия, в началото на вярата, изпитанията са малко по-трудни и по-огнени за вярващия. Но през колкото огън минава той, през колкото изпитания минава той, става по-силен, става по-здраво желязо, става по-накован. Разбрахте, аз напълно. Да. Аз преди си отговарях на този въпрос така и до ден днешен така си отговарям. В Словото пише, че Божиите мисли не са като нашите и Неговите пътища не са като нашите. Не са като нашите. И аз ако искам да достигна до някаква цел, голяма в живота си, и Бог е верен, ще му донесе до тази цел със сигурност. Да. Обаче в началото, когато, както каза, ти не мога да забия един малък гвоздей, Не можеш да забиеш. как да ми даде после да забивам 1000 гвозди на ден?
При положение, че аз не мога да забия нито един. Аз пък си го отговарях с построението на голяма къща, например. Да. Искам да построя голяма къща, Да. но хубаво и Бог ще ми я даде. Ще ми даде този шанс. Ще го даде. Но първо трябва да се науча да правя малки къщички, такива за кученци. Правилно. Нали, примерно. Защото ще падне на главата. Да. Ако тръгнеш да Ако правиш тръгна голяма, правя голяма ще къща, падне на главата. ако стигна изобщо до там, че да има нещо над главата, аз няма да мога да излия първо с ноги дори. Както трябва. Да. Та, точно така. Трябва първо да надграждаме. Всяко едно изпитание, което се позволява, защото в Словото също така, какво пише, когато Бог отива при Йоан Кръстител, кръстен е тогава вода и Святия Дух го отведе в пустинята, за да бъде Изкушаван. там му изпитание. Да бъде изкушаван. Да бъде изкушаван. Да бъде изкушаван и това е едно изпитание. Мога да ти кажа нещо. Да, може. Преди Исус да бъде изведен, да бъде изкушаван в пустинята, Да. какво се случи с него? Сещаш ли се? Преди Исус да бъде... Слушай добре. Преди да бъде Исус отведен от духа в пустинята да бъде изкушаван, се чува глас от небето, когато той бива кръщан. Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. И интересното е, че след това веднага той бива изпитан от Сатана, ако си Божия син. Следи добре мисълта ми. Ти чуваш от небето, като те кръщават, този е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. А аз чувам от Господа, че аз съм неговия син. Няма място за съмнение. Аз чувам от самия Бог, че съм неговия син. Обаче в момента, който имам Сатана достигне до мене, както достигна до Христос в пустинята, бивам изкушен точно в това, което Бог ми е казал. Ако си Божия син, направи хляб и яж. Ако си Божия син, направи така и така, защото така е писано. Изкушенията и изпитанията идват винаги върху това, което Бог е обещал. Върху това, което ти вярваш. Съгласен. Ако ти вярваш, че си Божия син, ще бъдеш изпитан с това дали наистина вярваш, че си Божия син. Бъди благословен. Амените. Ти имаш ли някакви въпроси, които мислиш, че в света често хората си ги задават и това им е като камъчето, където преобръща каруцата? Има много и повечето се спъват, защото не търсят истината и се спират до там. А не дълбаят повече да намерят истината. Как трябва един невярващ човек в света да търси истината? Просто трябва наистина да търси Господ. Дали е чрез четене на свещени писания, дали е чрез да изпита Бога. Да изпита Бога, казвам в такъв смисъл, понеже писанието казва да не изпитваш Господа, твоя Бог. Но има някои подробности, в които Бог все пак позволява да бъде изпитан. Примерно, аз много се двумях между християнство и мюсюлманство. Дори след като повярвах, дори след като Бог се изяви чрез велики дела, в мене пак имаше едно съмнение. Разбираш ли? И просто аз трябваше да се направя труда да търся истината. Когато аз много се съмнях, извиках пак към небето, към Бога и казах: Господи, понеже християните казват, истината е при нас. Мюсюлманите казват, истината е при нас. Будистите казват, истината е при нас. Ти отидеш ли пред човека, знаеш какво ще чуи. Той ще защити своята си вяра. Да. Затова аз трябваше от самия Бог да чуя кой е той, за да знам в какво да вярвам. Разбираш ли? И тогава издигнах гласа си към Бога в молитва и казах: Господи, аз съм прост човек. Роден съм, който са ми казали хора, който съм видял от хора, той знам. Едни казват Аллах, други казват Йехова, други казват Исус Христос. Ако ти не ми се откриеш, аз няма да знам кой си ти, но открий ми се и аз ще следвам. Който и да си. Открий ми се ти и аз ще те следвам. Бог, разбери, Бог няма избор тогава. Бог няма избор тогава. Не защото
ми липсва вяра. Не, аз имам вяра, искам да вярвам в живия Бог, но просто нямам знанието. И в този свят, пълен с измами, Бог остава праведен до края. Както нямаме право да го изпитваме, Той ми откри истината си. Яви ми се на съне. Оставям всички чудеса и всички знамения на стана. Яви ми се на сън Исус Христос. Да ми каже, че истината е в Него. Да ми каже, че истината е в Него. И тогава си направих извода, защото съм се молил на живия Бог, който е създал небето и земята. И Христос е този, който идва и е чул молитвата. Аз вярвам, че Бог чува молитвите. Амин. И щом Исус Христос ги е чул, Той е. Той е. Амин. И след това начинах да чета Словото. И вижте, Библията не е просто книга написана и християните не са просто хора, които вярват в някаква си книга, защото съм го чул той. Нали, вярващи, те вярват просто в някаква си написана книга. Не. Ние, казвам християните, сме изпитали всяко едно слово. Ние не вярваме така сляпо просто на една книга, просто така да се заблудим, щом го пише тук, ние го вярваме. Напротив, всичко, което е писано в свещеното писание в Библията, ние сме го изпитали. Някой ще каже по какъв начин можеш да го изпиташ. Бог каза така е писано. Извикай към мене в ден на напаст и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Просто казано, когато дойдат проблеми в живота ти, извикай към мене, моли се, помоли ми се и аз ще дам решение на проблемите ти. И ти от голямата радост, когато реша проблемите, ще говориш на всички за това, което направи за тебе. И аз съм го изпробвал. Когато дойдоха проблеми в живота ни, наистина, които човек не можеше да ни помогне, аз извиках към Господа за помощ. И Той ме избави и аз наистина го прославих. И това означава, че писаното тук е истина. И когато вземеш да изпитваш всичко, което е писано, дали е така, дали ще се случи, както е писано, и видиш, че всичко се случва, тогава разбираш, че всичко, което е писано, е истина. Всичко е истина. Амин. Амин. Няма по-жив и деятелен Бог от нашия Бог. Има много, които се провъзгласяват за богове, но не всички могат да извършат делата на богове. Така е. Така е. Има още един въпрос. Да. Надявам се да ни изкочае на аудиторията. Добре. Да запазим тогава за следващия път. До тук да останем. Добре. И вече следващия път, когато имат въпроси нашите зрители, нашите братя и сестри, и тези, които са по-любопитни и наистина са в търсене на истината, нека да задават въпросите си. Естествено, ще има и хора, които няма да са добронамерени и така нататък. Нека да се задават въпросите, за да бъдат и те изведени от тъмнината в светлината. Амин, да бъдат. Ние не се опитваме да накараме някого да вярва на сила или пък на сила да правим нещо. Напротив, ние също сме били в търсене на тези отговори, задавали сме ги, понякога не сме получавали отговори на въпросите си, но слава на Бога, сега сме достигнали до нивото, в което Бог ни е извел, а именно да вярваме в Него. И братът често говореше за религии. Ние не сме в някаква секта, не сме по този начин религиозни. Ние стоим в вярата. Вярата в истината, вярата в Бог, в живия Бог. Ние не сме от някаква религиозна секта и така нататък. Бъдете благословени, брати и сестри. Амин. Амин. Какво ще кажеш за канали там? Ще кажа. Да се абонират там, ако беше. Нека да се абонират. То зависи от тях. Ако им харесва това, което чуват, да. Ако смятат, че е правилно, ако смятат, че това, което говорим е истина, да харесат видеото, да се абонират, за да получават известие, като качваме видеа. И да харесват, разбира се. Пък и да го Ако не харесват, надолу. Ако харесват, нагоре. Отворени сме за критики, отворени сме за всичко.
Покажете ни кому можете. Ние и двамата не сме тънкообидни, тъй че ни трудно живее с критиката. Покажете ни кому можете. Но можем да бъдем пък и, нали, някой може да каже нещо, за да ни помогне и на нас дори. Разбира се. Може да добавяте в коментарите към словото, което ние споделяме. Със сигурност има много от вас и благословени, които знаете още много повече неща от нас. Да. Ние нямаме цялото знание, но той, което имаме, той ви даваме. И споделете в коментарите, ако искате някоя тема да бъде развита, ще направим. Ще направим. За хора го правим. Да. Божията воля е да достигне до хората, правим го за Бога и за хората. Така е. Като каза, той, което имаме, това ви даваме за зети. Пари нямаме, злато нямаме, но каквото имаме, това ви даваме. Това ви даваме. Бъдете благословени, братя и сестри, Бъдете в името на благословени. Исуса. Амин. Амин. Така, може да ги спираш от тези. Спирай, нали? Хубаво беше.